Интересно, не всеки би се осмелил да облече това. И ето го! Класическият саркастичен удар по самочувствието, журито дава 9,5 точки. Това е лифтинг ли е? Или просто една безсънна нощ? И тук виждаме пасивно-агресивен сервис. Абсолютно майсторство. Чудя се дали да се смея или просто да си поръчам още една мимоза. Аз винаги съм била до теб. А ти? Ауч. Но чакайте, какво е това? Червен картон. Нов играч влиза на терена. Хайде де! Аз само се шегувам. Тя казва: искам да се съмняваш в себе си. Ако наистина ти пука за мен, ще го докажеш. Казва: искам контрол. Играта се обръща! Тя вече вижда правилата зад всяко невинно изречение и отказва да играе. Научи правилата на играта, за да не играеш в нея. На пръв поглед невинни, вече налична.